Hey. Здрасти. Здравейте. Здрасти, здрасти. Здрасти. Здравейте. Радвам се да ви видя всички тук. Аз само ще кажа една-две думички в началото, след което млъквам. Днешната среща ще я води изцяло Анди. И вече можеш да шерваш каквото искаш, Анди. Супер, добре, още сега ще шерна. Да. Единствено искам да помоля всички присъстващи да следят микрофончетата си. И ако случайно се вдига шум край вас, който не е необходимо да влиза в лекцията, просто да се мютнете за момент. Във всеки един момент, в който искате да се включите, да кажете нещо, можете да го направите. Предлагам да изчакаме още 2 минутки О, да, примерно, обязателно. да се съберат всички. Много се радвам, че Анди прави тези лекции. То започна цялата работа преди COVID-а на 3-4 години, живо, да. да. Но по разбираеми причини нещата малко се случват по друг начин в момента, който пък си има своите предимства. И се надявам да продължат лекциите и с други теми. Анди ги е подготвил и когато има готовност за тях, ще разберете. Привет на всички! Продължават да влизат хора. Аз ще пусна малко музика през това време. Добре. Анди, нататък си Да. поемаш ти. Аз ще се мютна Добре. и ще пускам хора. Добре. Айде, успех! Благодаря. Така. Ами здравейте. Ще изчакаме още някакво време. Така, само докато влизаме, понеже този инструмент, който в момента слушате, сега ще пусна да го видите по-голям. Ето го, че е Ленди. Ехо! Здравейте! Здрасти, здрасти! Сега ще съм мютна, не мислиш. Супер! Благодаря! Да, тъй като този инструмент, за който виждате в момента, няма да говорим изобщо за него. Това е кора. Също инструмент от Африка. И ние днес отново ще се занимаваме с Африка. Всъщност, нека да си пусне и видеото. Анни, Да. Да знаеш, че в момента не се чува май нищо, ако трябва да се чува нещо. Така ли? Защото си шернах звука преди малко. Я чакай Ами, може малко. би само аз не го чувам. Не. Не мога да Готово. шервам екран, не мога да шервам екран и звук едновременно. Можеш, можеш. Мога ли? Можеш, да. Спри за малко. Да, добре. Когато натиснеш долу Share, в ляво на менюто, което ще излезе, пише Share Sound. Да, Computer Audio ми излиза на мен. И там трябва да имаш една стрелкичка в дясно от него, откъдето може да избереш дали да е моно или стерео. Да, имам го. И трябва да е натиснато. Да, натиснато е обаче, като го не мога май едновременно звук. Можеш, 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 няма Мога. проблем. Я пробвай пак. Ето, цъкнал съм звук и сега ще цъкне да си шерна и скрина. Ето. Керо си стигна. Я им чува ли се в момента? Не. Не.
Сигурен си, че може едновременно? Сигурен съм, да, правил съм го много пъти. Окей, чай да ми сега какво не правя като хората тогава. Да. Така стана някаква магия в време пространството. А, боже мой, разбрах. Аз друго разбрах. Да, моно. Е, моно. Серо? Сериозно? А. Окей, и тук си цъкам скрин. Окей. Всичко. Я. Е, сега вече. К. И да се вижда. Да, сега. Супер. Супер. Ето, това, което слушаме в момента е пак инструмент от Африка, каза се Кора. И да му се насладим още някакво време, докато изчакаме да дойдат още хора. Супер. Има и камера, чудесно. Само да кажа, тук до мен има една африканка. Сири на флейта, не знам от коя страна е, но съм много гостенка с мен. Ми прави компания. А? Нещо обаче не може да влезне в кадър. Това да се казваш. Окей, Йори, аз предлагам още 3 минутки да изчакаме до 10 и почваме. Между другото, точно такъв инструмент имаш в едно ателие, като при нас го видях. Един майстор на тъпани купнаваш. Ти да видиш. Да. Еми, да, явно има и в България хора, които го свират, но не е много популярен инструмент. Това се води за африканския еквивалент на, на арабския алтур. Африканския какво? Африканския еквивалент на лютнята. Аха, окей. Мен повече ми прича на арфа или нещо такова, не толкова много на лут. Коси Кучев имаше Кора и даже имаше опция аз да си я купя от него, обаче малко се забавих и замина. А, разстига, бе. Да, не ме изненадва, че Коси има Кора. Да. При един майстор, при един лютиер... Това ли се казва инструмента? Да, ето така, Кора. Окей. Велизаре, ние имаме едно правило тук. Не се прекъсва човека, който говори и микрофончето стои мютнато. Можеш да се включиш, когато човека, който говори, свърши. Окей? Да. Искаш да питаш нещо. Добре, благодаря ти. Йори, не знам как дали знаеш за хора, които ще дойдат и ги очакваме. Не мога да си направя някаква преценка. Имат линкове. Който ще дойде, ще дойде. Който няма да дойде, е избрал. Да. Еми да, тъй че... Добре. Може да почваме, ако искаш. Да, айде. Така. Днес, първо всъщност ще започнем от малко по-далече, да ви кажа какво е това, което правим. Преди няколко години... Някакси така се случиха нещата, че много ми стана интересно да любопитствам за барабаните по света и това е тема, която обжито по някакъв начин винаги ме привличува. И преди 3-4 години направихме първата среща, която пак беше за Африка, за конкретно за Западна Африка и си говорихме за Мали, Сенегал и държави в тая част на Африка. Днес пак ще говорим за Западна Африка. Ще видите всъщност защо няма смисъл да говорим за държави след малко. Африка е малко особен континент по отношение на държавността,
не е както примерно тук в Европа. Всички сме наясно с от коя държава идваме, представители на коя държава сме. В Африка не е точно така, но ако трябва да си кажем за държавите, които ще говорим днес, най-вече ще говорим за Нигерия и за Гана. И защо всъщност избрах Западна Африка, някакси тук да започнем? Първо, че това не е много познато място. Честно казано, Африка е много непознато място за голяма част от нас. Другото е, че всъщност голяма част от музиката, която ние слушаме в днешно време, дали ще бъде джаз, дали ще бъде кубинска музика, дали ще бъде фънк, дали ще бъде хип-хоп, всъщност е музика, която е с корени точно от там, от Западна Африка. Не само, сега ще ви покажа на картата, но до голяма степен всичко идва от тази част на света. И смесила се по някакъв начин с европейски музики, се ражда това, което ние в момента слушаме. Дали ще бъде наистина свинг или джаз, дали ще бъде салса, дали ще бъде реге, дали ще бъде самба. Това са се стилове и танци, които по някакъв начин са се комбинирали между Африка и Европа. Аз имам такъв въпрос към вас. Всеки може да се включи, само моля да, някакси, да се изслушваме един друг. И то е следния. Какво всъщност знаете за ето този континент, за Африка? Кой какво знае за него? Стрелите смело. Еми, да бъда честен, аз не знам много неща за нея. Казвай нещо, което знаеш. Ми, между другото, аз не знам почти нищо. Не ми е много запознато. Добре, тогава ако искаш, можеш да изчакаш и да чуеш другите какво ще кажат за Африка и така ще можеш да научиш нещо. Да. Окей, някой друг има ли да каже нещо? Нещо, какво знаете за Африка? Изобщо какво знаете за Африка? Ами, аз мога да кажа, колкото си спомням от това, което съм учил поне по история, то е, както ти каза, свързано с това, че държавите не знаят много в исторически план. Горе-долу Запада много се опитал да се налага върху Африка изополитически, което има културни, икономически така нататък последици. И предполагам, че по някакъв начин може би е свързано и с развитието, историята на музиката, която излиза от там, къде излиза в Европа, в Америка, така нататък. И нали, естествено е доста свързано и с периода на износ на роби и така нататък. Добре, робството. Това е тема, която няма как ще я зачерпнем. Тук Ваня пише, че древна е, може би е люлката на човешкото същество. Да, учени, антрополози, по-скоро хора, които занимават с човешкото, да, антрополози всъщност, смятат, че най-древната форма на човешко, на Homo sapiens, всъщност такъв какъвто в момента се познаваме като вид, всъщност се тръгнал от Африка и оттам започва цялото населване на целия свят, което все още, нали, не е теория, която може да е приета, но не е абсолютизирана. Мисля, не се знае. Това е това за естествения ядрен на реактора. Не го знам и ми стана много любопитно, но това е тема, която мисля, че е много, много обширна. Затова нека да не влизаме там. Всички знаете Египет. Египет се намира в Африка. Ето го тук. Ако ми следите курсора на мишката. Ето тук се намира Египет. Суетския канал. Всички знаят за Картаген. Вечния враг на Рим. Всички са яли мароканска храна, това съм сигурен. Знаят за Марокко, Либия, съответно там ние българите поне по някакъв начин сме свързани с тая държава. Но това е Северна Африка. Това, което обикновено
най-много познаваме за Африка, всъщност е северната страна на Африка. И това е точно частта, която е била под арабско влияние, под турско влияние, под римско влияние. И това е всъщност южната граница, така да го кажем, на Средиземно море. Там има и най-много влияние от по, да кажем, европейски страни. Даже не знам дали знаете, но визикотите са имали страна, са имали държава в Северна Африка, когато се почват разселенията на германските, на конкретно на готските племена. Всички сме гледали филмчето за Мадагаскар. Всички сме гледали, аз всъщност не съм, но предполагам, че повечето от вас са гледали Цар Лъв. Ето Танзания, ето е тук тази държава. Танзания всъщност е вдъхновителя за този филм, като сцени, като места, на където да се развива действието. Да, знаете, че това е втория най-голям континент в света. Тук е най-дългата река Египет, най-голям, Египет Нил. Тук е най-голямата пустиня в света, това е Сахара. Но това все още всичко е в... Моля? Когато спомена филми, не може да не спомена едно некултов филм Казабланка с Хъмфри Богарт и Ингрид Бергмамита, че беше много стар филм. Ако някой не го е гледал, го препоръчвам много горещо. Не е от най-великите филми, които не го са забравени. Окей, аз не съм го гледал. Е велик филм. Тъй, че звучи интересно. Бялата къща явно се превежда. Бялата е, всъщност това е града. Аха, окей. Добре. Ми благодаря ти, Дани, за това нещо. На запад имаме Атлантически океан. На изток имаме Индийски океан. Тук е Червено море между Арабски полуостров и Египет, Судан, Етиопия. Да. Всички сме чували за Нос добра надежда. Доста хора не са успявали да минат покрай този нос. Но всички тези неща някакси са всъщност са доста далече от там, където ние сега ще се насочим. И това е именно именно това е Западна Африка. И Западна Африка, всъщност е малко ще си поговорим за Западна Африка. Преди това обаче да кажа накратко в Африка защо не може да си говорим за държави. Защото всъщност тези държави са изкуствено създадени до голяма степен и всъщност тези държави по-скоро показват колониалните територии на различни европейски страни, които след време са получили независимост. В Африка по-скоро може да си говорим за етноси и за племена. Много по-малко може да си говорим за държави. Ето, примерно, Нигерия, с която ние ще се занимаваме. Ние ще се занимаваме с един конкретен етнос, който живее в Нигерия. Те се казват Йоруба. Доста голям етнос. Мисля, че имат около 30-40 милиона население и това е само в Африка. Иначе мисля, че са към 50 милиона по целия свят. Това са 30-40 милиона човека, които обаче не живеят само в Нигерия. Те живеят и в Бенин, те живеят и в Того. Другата държава, която се занимаваме, това е Гана. Ето тук, ако виждате курсора къде е. Това е Гана. Ние там ще занимаваме с едно племе, което се казва Акан или още Ашанти. Ами те не са цялото население на Гана. Те са част от това население. На всичкото отгоре, ето тук на български не съм сигурен как се превежда, но това трябва да е Ivory Coast, това е т.е. брега на Слоновата кост или нещо такова, така да го преведа. Голяма част от Акан народа живее всъщност в тази държава. Тъй, че те някакси границите са ни такива странни. И тук е просто малко исторически да ви кажа. Европейците са били до... Видяли се, че Африка е много богата на ресурси, пък
особено на злато, диаманти и на природни ресурси. И особено вече, когато индустриалната революция е в своя, така, минала е своя пик, установили са се държави като Великобритания, Франция, Германия, които са много силно индустриални държави. Всички те са имали нужда от доста ресурси, с които да могат да захранят своята индустрия. Африка е била прекрасно място, за откъдето да се набавят тези ресурси и на всичкото отгоре възможност да се отворят пазари, тази, това, което тези държави произвеждат, къде да бъде продавано. И 1884 година Ото фон Бисмарк, това е тогава канцлерът на Германия, свиква една конференция от 12 европейски държави, мисля, бяха, или 14, не съм сигурен точно бройката каква беше, но 12 и 14 европейски държави, включително и щатите, които да вземат да се разберат кой къде и какво ще прави в Африка, защото имало конфликти, особено между Великобритания и Франция, също и между Белгия, да, между Белгия и Великобритания и Франция, което те на тази конференция разделят като торта Африка и решават кой къде какво ще прави. И всъщност, ето, примерно, Гана, когато ние ще говорим с нея, когато става независима, всъщност тя става независима от... това ще говорим и за племената. Но тук не става дума за връжда между племена. Тук става дума за, за връжда между европейски държави, които искат влияние в континента Африка и да черпат ресурси оттам. Та, Гана всъщност се наричала се Златния бряг, защото е много богата на злато. Там има много залежи на злато. Ще говорим малко за това. И всъщност, получавайки независимост от великобританската власт, не е било важно какви са народите вътре. Просто това е самата колония, великобританска колония, която вече е самостоятелна и не е колония на Великобритания. Тъй, че всички тези държави за голяма част от континента са много нови държави. Те са на по 50, 60, 70 години, не повече. Така, африканци. Какво знаете за африканците? Окей, континента, ма какво знаете за африканците? Какво ви идва като впечатления, като първи асоциации? Не, конфликтите, само секунда. Конфликтите, виждам, че тук Калян е писал. Да, не. Значи, някои от конфликтите в африканските страни са си от много години, в смисъл от стотици години понякога, между различни племена, които по принцип не са се понасяли. И да, конфликтите в африканските страни са точно заради това, тъй като малко като конфликтите, които в момента наблюдаваме всъщност в Украина и в Русия, малко като конфликтите, които ние имаме тук около нас, Сърбия, след разпадането на Югославия, конфликтите, които ние имаме по някакъв начин с Македония. Тоест, изведнъж се оказва, че някой слага граница между народи, които са уж с една и съща етничност, обаче част от този народ се оказва, че е в една страна, в една държава с друг народ и така нататък. Това е вярно, обаче не е задължително. Скъдното количество дрехи, поне в частта, в която ние сега ще говорим, не присъства толкова. Добре, какво друго знаете за африканците? Пак ми не помня за ония култов филм Боговете сигурно са полудели. Окей. Той се развива някъде повече в Централна, мисля, че в Централна Африка, да. Но да. Така не, че Африка е един континент, който аз винаги съм го свързвал
с нещо тотално неясно. Никой не знае точно какво става там. И на фона на цялата тази неяснота, те имат една страшно интересна култура, много на интересни инструменти, много интересна, много и интересен бит, който също е много, може би, тайнствен, ако мога така да го кажа. Окей, благодаря ти, Дани, да. Интересни инструменти, интересна култура. Всяка група има малко и много своя култура. Африка е дом на някъде около 1500 езика. 1500 езика. И тук мисля, че не броим диалектите. Не мога да ви кажа колко са племената, защото тук пак се стига до хора, които са много близки, обаче се разделят на различни племена и различни етнически групи, пък други хора, които са малко по-далечни, пък някак си се разбират. Много голяма е мешавицата и това е голям проблем на Африка. Кой кой е и какво правим? Но в Африка музиката е нещо много важно, особено в Западна Африка и свирането на барабани. Пеенето е супер важно. Целият живот по някакъв начин е изграден около пеенето и около ритъма и точно заради това искам да гледам едно клипче, което хората, които са били на миналата презентация преди 3-4 години са го гледали. И сега ще видим част от него. Тъй като тук ще се говори на френски и ще с английски субтитри, аз ще превеждам за хората, които не знаят английски език. Това, което казва е, че всичко е ритъм. Ех, значи не трябва да искам този бутон, извинявам се. Всичката работа, всичките звуци, всичко е ритъм.
Джимби! Тансаба! Пинг! Бе, тук той каза джембе. Те в момента правят това, те правят джембе, което беше и темата на предишното ни събиране. Точно джембето беше основната тема. И той каза джембе, три звука и ги показва. Пан. Пум. Сега тук ще има говорене, няма да го прекъсвам да го превеждам. Само слушайте, искам просто да слушате. Le pas de marche, c'est le rythme. Parole, c'est des rythmes. Kinima senekelei bo seneti. Eke. Kinima senekelei bo seneti. Eke. Kana kuduba. Kana kuduba. Kana. Eke. Kana kuduba. Kana. Eke. Kana kuduba. Kana. Eke. Kinima senekelei bo seneti. Ne ne ne. Kana kuduba. Ne ne. Eke. Kana kuduba. On est dans le rythme. Така. Това, което, това между другото е вожда на едно племе, което се казва Фоли, което е в западната част на Западна Африка, най-вероятно някъде в Мали. Не знам дали ви направи впечатление как всичко е ритъм. Сега, естествено, тук има и пипнато е, така че ти изглежда още по-ритмично, отколкото би се случило в ежедневието на тези хора, но цялостната картинка е, че има доста пеене, доста танци, доста ритъм. После може да ме... Има го в YouTube, казва се Фоли. Ето така. Може да го догледате до края. Сега няма да го гледаме до края, за да си спестим време за повече други неща. Но виждате как тези жени, докато работеха това, което правеха, не знам точно какво правеха, дали отсяваха плявата от семето или нещо такова, но как си пееха и беше ритъм. Всичко беше ритъм, това, което самите им движения бяха ритмични. Отзад имаше една жена, която танцуваше зад стената. И жената си танцуваше доста активно. Та, танца и пеенето и свиренето на ударни инструменти и музика изобщо е нещо, което е фундаментално за африканската култура. И за да го илюстрирам това нещо, ще ви покажа още нещо, което е по-съвременно, но това са наследниците на афроамериканците, наследниците на африканците, т.е. афроамериканците, които вече са християни. Искам да ви покажа как те в една католическа обстановка, всъщност те го наричат worship, т.е. как те почитат Бог. Thank you.
Така, важно е да отбележа, че това, не, това нещо не се случва в... това нещо не се случва, защото сме се събрали на купон. Това се случва, защото тези хора в момента са се събрали в църквата, за да изразят своята любов, почет, връзка с Бог, както искате да го наричате, както искате да го наричате. Представете си това да стане в един православен храм. Никакъв шанс. Но, за да ви илюстрирам какво всъщност, каква е кръвта на тези хора и той им кипи отвътре. Сега, тук е момента да си поговорим малко за робството. Сега, европейците тук направо ще видим. Първите колонии, всъщност първите колонии на европейци в Африка са точно в Западна Африка. Ето тук по това крайбрежие, което всъщност го виждате в тъмно-зелено-сивото. Първите колонии са на португалци, най-вече на португалци, на холандци също имало доста. Впоследствие англичани също се включват. Испанците нямат успех с Африка. Те всъщност не са имали правото да имат колонии в Африка, тъй като те с португалците се разбират кой къде може да има колонии. Нямам супер много подробности по всичките тези теми, но каквото, което се сещам, ви го казвам. Впоследствие и други части от Африка са били колонизирани, като в началото имате преди, че това не са колонии, това са по-скоро места, в които нещо като търговски селища, на място, на което всъщност ти можеш да търгуваш с местното население. В един момент обаче се оказва, че негрите са първо много издръжливи, носят на физически труд и всъщност ние сме по-силни от тях, защото имаме по-добро оръжие и спокойно можем да си ги взимаме и да ги носим в новия свят, което означава Южна, Северна Америка и Централна Америка и да работят на плантациите, пък вече имало много сериозен глад от цялата продуктивност, която идва от новия свят. Захарни плантации, памучени плантации. Всъщност това са основните. И вместо да се чудим кого да намерим за да работи на тези плантации, защо пък не използваме хора, които ние ще ги поробим и те ще ни работят безплатно. Ще видите всъщност обаче, че тук нещата не са черно-бели. Има едно, като само белите са правили такива неща. Ще видите всъщност, че голяма част от местните африканци са помагали някаква част от това население, всъщност да се, на Африка населението, да се превърне в роби. И това е първа, ще говорим за това нещо. Първите роби всъщност отиват в Хаити, сега остров Хаити, в Доминиканска република. Остров Хаити, в последствие отиват и в Куба, Ямайка, постепенно и в Южна Америка, малко по-късно и в Северна Америка, и то южните части на Северна Америка. И това всичко се случва, кажете, от 16 век, средата на 16 век нататък. Общо, това е много трудно, може да бъде изчислено, но се смята, че около 12 милиона хора са били пренесени от Западна Африка в Новия свят, като поне 2 милиона е умрял само умрял по пътя. Тоест, това са хора, които никога не са стигнали до своята дестинация. Те умират по пътя. Едно от племената, за които ще говорим днес, Йоруба, всъщност са хора, които са били стабилно пренесени в новия свят и всъщност те са оставили много сериозен отпечатък, особено върху Куба. И това е много важно, защото мисля следващата ни такава презентация да бъде за Куба. И ще видите много прилики между западни африкански инструменти и кубински инструменти. Така.
Нека да видим сега. Ето това е Нигерия. Ето я Нигерия. Ето го Бенин. Ето го Того. Това са три страни, в които Йоруба хората или Йоруба народът, народът Йоруба, живее. Така. Както си говорихме, ето, ако видим Нигерия, къде е, и видим, ето това е Йоруба, не съвпада, защото Нигерия излиза извън Йоруба. Ето тук е Бенин. Това да кажем, че е най-концентрираното население на Йоруба. И за, ние сега ще говорим точно за тях. Ето това са малко да разгледаме как изглежда Нигерия. Сега Нигерия е гигантска държава и само в България, като идем на 200 км извън София, виждаме, че пейзажът е различен, но да си представим горе-долу как изглежда Нигерия. Просто зелено. Между другото, тази част от Африка, Западна Африка, се смята за другия бял дроб. Ако Амазонка е единия бял дроб на света, на Земята, тази част от света е другия бял дроб. Така, стигаме до хората Йоруба. Ето ви малко хора, които са от тази етническа група. Доста цветни хора. Може да видите как се обличат. Така. И тук е момента първо да ви попитам, знаете ли всъщност какво означава тонален език? Някой знае ли какво означава тонален език? На български мисля така се казва също. Имаш предвид мелодичен език ли? Да, мелодичен език, благодаря. Това е мелодичен език. Някой знае ли какво е мелодичен език? Език с тонове. Не, не знам. Да се обаждаме или да оставим? Да. За момента никой не се обажда. Тъй, че Таня, ако се сещаш. Аз мога да подозирам какво всъщност искаш да, на къде да заведеш аудиторията, в каква посока. Може би във връзка с това, че звуците биват два основни вида – тонове и шумове. Тоналният език е свързан с тоновете. Звуците са с определена височина. И в този ред на мисли, тонален език означава музика, съставена от звуци с определена височина. Различни звуци, които са подредени по някакъв начин. За разлика от това, музикалния език, който е съставен от шумове, заема огромна част от богатството на ударните инструменти, на перкусионните инструменти. Окей, добре. Благодаря ти за това нещо, но не е точно това, което питам. Примерно български език, аз ако кажа, ето, примерно шапка, Ти говориш за език на словото. Да, език на словото. Конкретно език. Не стана ясно какво. Да, не стана ясно. На мен лично не беше ясно какво искаш да попиташ, да? Добре, извинявам се, че явно не съм задал достатъчно, не е било достатъчно пояснително, но мелодичен език или тонален език означава език, който всъщност има значение какъв тон казвам, и спрямо това има значение каква думата, какво означава. Тоест, аз ако кажа на български шапка, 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 няма абсолютно никакво значение, се си остава шапка. И всъщност за нас интонацията на гласа, дали ще кажа нещо високо или ниско или средно, по-скоро е израз на емоция, на чувство, някаква игра, но не е свързано с какъв, със смисъла на думата. Примерно в китайски език има една много известна дума, винаги я дават нея за пример. Това е думата ма. Думата ма, ма,
ма, просто така, ма, означава мама. Ма, ако кажа ма, отида нагоре, ма, това означава коноп, мисля, че. Ако направя ма, отида надолу и нагоре, ма, означава кон. Пише се по един и същи начин, ако просто взем, напиша на кирилица или на латиница, просто М и А, се пише по абсолютно един и същи начин. Нали, на китайски не се пише по един и същи начин. Но ако ние си го напишем, просто го запишем тези звуци, ще бъдат по един и същи начин. Се М, А. Обаче едното е МА, МА, МА. Едно е различен е начинът, по който изговаряме думите. И това всъщност променя начинът, по който думата има смисъл. Или пък граматиката на думата има различно значение. И защо го казвам това нещо? Защото всъщност езика на йоруба е тонален. И това е много важно, защото техните барабани също така са тонални. Тоест те могат да променят височината, с която звучат. И сега ще разберем защо. Сега ще видите защо и как, и защо това може да бъде използвано. Но нека да си представим следното нещо. Аз изсвирвам нещо на барабаните. Примерно тук има един барабан. Изсвираме това нещо. Представете си, че това някой човек на 15 метра от мен, че и повече, 20, 30, 40, 50 метра от мен, може веднага да разбере какво означава. Това веднага е начин на комуникация. Аз така мога да предобра да всички, че в момента, да кажем, се задава буря или че съм видял мечка в гората и всички да разберат, че има мечки, могат да се приберат. Това е начин, по който аз мога да предам информация на съседното село, защото те ще ми чуят барабана. Само, че нашия език е много труден да бъде предаден по този начин. Ние нямаме... езика ни не се влияе от височината на тоновете, които казвам. Обаче тези езика на йоруба се влияе. Сега ще ви дам един пример. Огун. Думата огун. Сега не мога да говоря йоруба, но доколкото мога ще се опитам да ви го покажа. Огун. Ако го кажа просто така. Огун, огун. Вижте как на-на, на-на. Среден ми е тона. Огун, огун. Това означава война. Ако кажа обаче огун, огун, долу, ниско-високо, ниско-високо, тогава това е едно божество, което ние се малко между ще си говорим за него. Ако кажа обаче средния тон, о, и отида нагоре, огун, огун, а не огун, а е огун, тогава това пък означава наследство. Мога ли да кажа? Кажи. Малко отлично от темата, но преди като каза за Царло, аз си спомням, че много пъти преди гледах Царло, като он има чорен и не он има чорен. И си спомням. Чудесно. Много яко, че си спомняш, само да ти кажа, че Цар Лъв се случва на далечно място, от там, където сме ние. Тъй, че няма да откриеш тук такива неща, каквито си виждал в Цар Лъв. Освен, може би, че хората леко може да си приличат. Да. Като смисъл могат да ти звучат, че говорят по подобен начин, ако обърках с това, което иска да кажа, но на различно място се случва това нещо. Така, в езика на йоруба имаме три тона. Имаме нисък, среден и висок. И зависимост от това как ние си казваме думата, по този начин се промени смисъла на това, което казваме. И всъщност за това барабаните на йоруба се казват говорещи барабани, talking drums. Не знам дали сте чували за тези барабани. Всъщност са доста интересни и популярни. Точно тях ще разглеждаме в момента. Малко ще ви разкажа за йоруба.
Юруба всъщност е древен народ. Имали са империя, която се казва Ойо, която е била установена, създадена някъде около 1300 година след Христа. Едно от най, как кажем, известните неща за тази империя всъщност е била тяхната кавалерия. Те са благодарение на търговията си с европейците са могли да получат достатъчно коне, които всъщност са направили тяхната армия много силна, точно защото са имали кавалерия. Конете не са родом от Африка, всъщност местното население няма такова животно, което да язди, както е коня. Бързо, на което човек може да се качи и да носи оръжие. Тъй, че благодарение на тази кавалерия, империята Ойо става една от най-силните държави в този регион. Също така, Ойо е една от империите, която е търгувала много с роби. Тоест, военнопленниците от техните врагове или нарочно правене на набези към околните племена и народи с цел да се взимат и да се хващат хора, които после да бъдат продавани като роби. Тоест, голяма част от богатството на тази империя за период от време идва точно от това, че всъщност те са търгували роби. Така, сега. Юруба обаче са много интересен народ, защото имат много интересна религия. И защо трябва да си говорим за тая религия? Ами, защото тя е много свързана с начина, по който те правят музика. И защо правят музика, всъщност. Та, тук е момента да поговорим за оришите. Оришите са нещо като техните божества. Ма нещо като техните божества. Тоест, нещата са малко по-сложни, отколкото просто едни богове, които някакси там са, имат някакви сили. Няма да се спираме да говорим за всичките, но е тук виждаме Огун, за който току-що си говорихме с думата Огун. Това е Ошун. Ето това е Ошун. И не мога да го видя, май го няма тук. Така, Олорун също е важен. Ето го и Шанго. Така. Кои са тези, всъщност какво е характерно за тяхната религия? Много е интересно, между другото, затова искам така да поговорим за нея, защото на думи поне е доста интересна. Сега, тяхното главно божество се казва Олорун. Той има три имена обаче, защото той има три проявления, което е много свързано, много близко с Брама от индийския епос. Трите му имена са Олодумаре, Олорун и Олофи. Това са му трите проявления. Едното, Орун, е небето. Олодумаре, не съм сигурен дали го чета правилно, но така ще го кажа, е твореца. Олорун е този, който управлява небето, т.е. това е властителя на небето. И Олофи е този, който прави връзката между небето и земята. Техният бог се смята за вездесъщ, навсякъде, всепроникващ, всезнаещ, вездесъщ беше думата. Той знае всичко, той е твореца на всичко, той е източника на всичкото творение, което обаче никога не се изчерпва. Или напълно достатъчния. И всъщност Олорун не се влияе по никакъв начин от света на хората и той не се интересува много от него.
Всъщност той е пратил оришите, за които вече споменах, да създадат този свят и да го управляват. И оришите са нещо като духове, които в последствие взимат човешка форма и благодарение на тях всъщност е създаден света, създаден е човешкия свят. Следвайки и почитайки тези ориши, йорубите смятат, че могат да живеят един по-достоен живот, който да ги възвисява, така да го кажем накратко. Те имат един много интересен, защото се малко може да го срещнем в едни от видеята, имат една интересно като, как кажем, като концепция, това е за ори. Ори всъщност означава глава, но всъщност това е духовната същност на всеки един човек. И всъщност, според йоруба и религията, човек трябва да се, да се стреми да води един балансиран живот и да постигне балансиран характер, който те го наричат Илапеле. Когато човек е с такъв балансиран характер, човек получава някакси настройка към своето ори или духовно себе си. И бидейки, свързвайки с това ори, той може да се излекува, може да получи мъдрост, може да получи знание, може да живее по-пълноценно. И да кажем, че това е нещо като техния стремеж. Как го правят това нещо? Едно от тези неща всъщност е да пеят, да свирят, да ги почитат с песни и с танци и с музика, и ние се малко ще видим. И затова е толкова, затова се спирам да ги говоря тези неща, не просто защото са интересни, ами защото това е неизменна част от тяхната култура. Така, обаче тук е момента също да кажа, че тази религия вече започва да отшумява, поне в Африка. Исляма е доминиращата религия на повечето йоруба хора. Малко и християнство, но повечето хора в Африка, които са йоруба, са мюсюлмани и всъщност постепенно техния бит и култура започва да прилича на, т.е. да приема ислямски черти, но въпреки това барабаните се запазват, някакси както и при нас, примесват се нещата с исляма и да кажем, когато има кръщене, вместо да се почитат ориши, ще се почита Аллах, но ще се почита с подобни барабани и с подобен тип дейности. Така, тук виждаме три божества, от които Ошун и Шанго са ни по-важни, отколкото и Емоя. Емоя, само за нея, просто понеже имаме на снимка, ще ви кажа, Емоя е... Мисля, че беше, само секунда, не мога да си намеря. Така, това е... Да, това е един от главните водни духове. Всъщност това е богинята на реката Огун в Нигерия. Така, Шанго. Шанго е един от основните божества в техния пантеон. Той е най-силния и хората най-много се страхуват от него, т.е. той най-много всява страх. Смята се, че той всъщност е някои от оришите, това съм искам да ви кажа, някои от оришите всъщност са били нормални хора, които в последствие, живеейки своя живот по определен начин, стават ориши, което, нали, знаем го и от гръцката митология, знаем за Херкулес, който успява да постигне това, да стигне, дотиде при своя баща Зевс, да вземе мястото си до него, минавайки през какви ли не изпитания. Шанго е нещо подобно. Но всъщност се смята, че Шанго е третия крал на Ойо. Третия Алафин, който Алафин означава крал. Той донесъл всъщност много голям успех на своята империя. И всъщност оттам и хората го помнят.
управлявал е 7 години, като е водил много, много битки, е печелил много войни. И това не успях да го проверя дали наистина е така, но се смята, че неговото неговата власт, неговото царуване свършва, когато двореца му е бил унищожен от светкавица. И всъщност Шанго е бога на светкавицата. Случайно тук в тази популярна някаква интерпретация на Шанго виждаме светкавици. Всъщност Шанго е нещо като Зевс, ако трябва да го сравним. Не е като него, разбира се, но ако трябва да го сравним с нещо по-познато. Зевс или Тор, той е бога на светкавиците. Виждаме Ошун. Ошун е много важно божество. Пак да ви кажа, заради това, че голяма част от населението на Африка е било изнесено в Южна и Централна Африка, Америка, много идеи се пренасят от Африка в тези страни. Всички тези божества, които в момента ви ги показвам, Огун, Ошун, Шанго, всъщност също и Емоя, се почитат и до ден днешен в Куба. Само, че там са се посмесили с християнски божества и да кажем, Емоя много често се представя като Дева Мария. И ще видите и в следващия път, когато си говорим за Куба, и всъщност още и сега ще видим малко по-късно как до ден днешен се правят ритуали, които са за някои от тези ориши. Та Ошун всъщност е заради нея е създадено човечеството. Значи, когато са дошли всичките 13 ориши, те идват на тази земя, пратени от Орун, да сътворят света, и хората. Шанго, който е бил директният наместник на Висшия Бог, заедно с другите божества, се опитват да създадат хората, обаче игнорират Ошун. А Ошун е единственото женско божество, което е дошло с тях. И всъщност те не успяват да създадат хората, при което Ошун предлага своята помощ и така хората са създадени. Тъй, че Ошун е твореца на хората и тя е отново богиня, да го наречем богиня, на реките, на красотата, на любовта, на просперитета, на плодородието, на имането, на благоденствието. И затова, както виждате, тук има жълт цвят отгоре. Всъщност, жълтият цвят е нейният цвят и той символизира злато. Защото тя е богата. Тя е пълна с неща. Така, това отново е Шанго. Пак картинка на Шанго, да видим малко по друга гледна точка. Неговият цвят е червеното, примесено с бяло. Това отново е Ошун, което ето, насякъде има жълто. Имаме вода насякъде. Тя е на мира. Също така не случайно има бели гълъби или някакви птици отгоре. А ето това е Огун. Огун, това може би е едно от най-важните божества в този пантеон. Защото всъщност той е, освен че е бога на войната и освен че е той е ловеца, който всъщност да, носи храна и така нататък. Всъщност, той е Велизаре, може ли да не говориш? Мютни си микрофона, ако обичаш. Благодаря ти. Огун е този, който е дал тайната как се прави желязо. И всъщност напоследък има разни теории, които стават все по-силни в това, че Западна Африка индивидуално откъсната от целия свят заради Сахара,
самостоятелно открива всъщност как да произвежда желязо, което си е доста интересно събитие. Това означава, че тази част от света абсолютно самостоятелно откриват желязото. Като се смята, че бронзовата епоха е изобщо е прескочена. Тоест от камък и по-простичък мед директно се скача на желязо. И Огун се почита като божеството на всичките инструменти, направени от желязо, които правят живота по-лек и по-лесен. Да, той е и божеството на войната, той е и защитник, закрилник. Смята се, че той е последният крал на едно митическо кралство, което е преди Ойо, от което всъщност се смята, че са дошли Йоруба. И те естествено смятат, че това е първото кралство в света изобщо. Така. Също така се смята, че Огун, и това е доста важно вече за нас, е създателя на барабаните. И стигаме до първите инструменти, за които ще говорим днес. И всъщност те са свързани точно с това, с почитането на тези ориши. Пред вас виждате хора, йоруба, които свират на бата, или бата, всъщност се казва. Както вече знаем, техния език има значение на къде отива, нагоре или надолу гласът ти, докато искаш да кажеш някоя дума. И ето това, ето тези инструменти, които виждате, са бата. Само е този инструмент тук в страни, ще го видите по-късно, той не е бата. Бата всъщност са инструменти, които имат за цел точно това, да почитат оришите, да почитат предците, да почитат важни събития за селото, града, народа. Имат за цел да почитат важни хора и важни личности, които е трябвало да бъдат запомнени. Може да си кажем малко за тези барабани. Ето този, тук е барабан. Това е, секунда само, това е Омелекуди. Е този малкият барабан. Това е Омелеако. Омелекуди, най-вероятно е тук някъде отзад. Не се вижда в момента. Големия барабан, който е най-отпред, се казва Лия Илу, което означава майчиния барабан. Това е майката. И всъщност барабаните в йоруба са подредени като семейства. Значи имаме майка, баща, мъжко и женско дете. Не всички барабани са точно по този начин подредени, но барабаните са подредени по този начин. И всъщност, тук е важно да си кажем, важния барабан, най-важния барабан, това всъщност е точно майчиния барабан. Ия Иво. Той говори на ниския глас, ниския език, на ниския тон, извинявайте, ниския тон. Ниския тон е майчиния тон. И всъщност ниския тон се асоциира с земята, а пък за йоруба земята е мъдрост. Тоест ниския тон и майката и този барабан говорят през мъдростта на земята. Сега, барабаните, бата, освен Лия Иу, майчиния барабан, имаме, секунда само да намеря как се казва, Омелеако, което всъщност това е момчето, детето, мъжкото дете. Имаме Омелекуди, което е женското дете. И имаме, как се казваше, бащата. Итотеле, мисля, че трябва да бъде. Да, Итотеле. Тоест, това е бащата.
И нека да чуем малко как всъщност се свири. Сега, важно ми е да се, докато слушаме тази музика, да се потопите в, в настроението, което ви създава, създава тези барабани. Не толкова много да ги анализираме какво правят, а повече всъщност да се заслушаме в... да ги чуем по-скоро като някой как говори и какво се носима да ни каже. Само ще кажа, че това е съвременен ансамбъл, който продължава по някакъв начин традициите. Тук виждате, се хвалят с своите турнета. Окей, няма да го гледаме до край това клипче, но искам да ви обърна внимание. Ето го майчиния барабан. Ето този човек, който в момента го соча с курсора, е майчиния барабан. Всъщност той е човека, който през цялото време казва нещо различно. Ето в началото този барабан и този барабан свириха едно и също нещо непрекъснато. Някакси те правят леглото, върху което ще легне женския майчиния барабан. Другите два барабана, които в момента един е скрит и ето тези двата, те отново участват в това да бъде по някакъв начин създадено едно легло, някакъв акомпанимент, на който всъщност майчиния барабан ще импровизира. Сега, аз не разбирам от езика на Йоруба. Най-вероятно, той в момента цитира някакви неща. Чрез бата, един изпълнител на бата може да казва имената на уришите, може да ги възхваля, може даже да прави такива закачливи, леко палави коментари, хъпливи коментари. Може да
спомене имена на предци, може да каже цяла молитва всъщност с този барабан. И нека да, нека да ги разгледаме тези барабани. Вижте как са малко странна форма и от двете страни има кожа. И всъщност те имат различен тон. Естествено, по-голямата кожа е с по-нисък тон, по-малката кожа е с по-голям тон, с по-висок тон. Е тези неща, които виждате тук отстрани, това са звънчета, с които се украсява батата. Има ето тук красиви колани, с които се украсява, оцветява се в различни цветове, правят се красиви инструментите. Тези инструменти се правят красиви. Ето го омеле. Секунда, да си види как се каже. Омеляко. Това е онова барабанче с няколкото, ето го, с няколкото барабанчета в едно. Омеляко. Така, това са пак бата. Е тази точка, която виждате, черната точка, всъщност тя се намазва върху кожата и променя тона на барабана. Така той се настроева. Ето ги пак тези точки. Това пак е омеляко, а това пак е майчиния барабан. Ето отново бата. Малко по-различни цветове. Само не разбрах какво, защо се върнахме от начало. Така, я да видим сега какво представлява всъщност едно почитане на божествата с бата. Така, едно време бата барабанистите са били нещо като част от трупа, в която е имало и акробати, имало е танцьори. Също те са обикаляли от село на село, забавлявали са. Тяхната музика не е била само стикно религиозна, забавлявали са хората. В същото време са правили молитви, носили са някакъв позитивизъм, така да кажем. Също така, където имало някаква нужда от лечение или нещо, което да... как кажем, някой имал някаква просба към някоя от оришите, също човек може да го направи заедно с тези обикалящи акробати. Сега ще видите, това са жените на тези музиканти, които сега ще пеят и ще танцуват. И ето тук даже вече прочитаме, че хората, които сега ще изпълнят това нещо, ще пазят къщата. Така, пак ще превеждам. Аз Функе казвам на барабанистите да спрат. Аз Сасаке почитам своя баща. Аз отдавам почит на правия път, на ветровития път, на пътя, който ме води до Ифе. Секунда, само искам нещо да видя. Мога ли след малко нещо да кажа? Нека да свърши клипчето и тогава. Добре. Така. Ифе, не съм сигурен какво е междуто. Извинявам се, не съм го проверил.
така, аз отдавам почит за пътя, по който стигна до този град, за моята съдба, за моето Ори. На моето Ори, който вече Ори си казахме какво е. И вече се започва разказване за оришите. Оя е ориша. Шанго е собственика, той притежава, да го кажем, светкавицата. Тук се казва за някой, който този, който не отдава почет на улищите, не трябва да влезне в светилището. Аз обаче си дам своя почет. Аз давам почет на семейството на моя мъж, на моя съпруг. Тук има малко закачки, някаква тяхна мъдрост, че нисък човек не трябва да бъде, не трябва да става вожд. Тук става дума за прадядото на нейния съпруг, мисля, че, който е бил много дълъг, много висок човек и той е бил вожд. Пак става дума за Ориша. Тук е момента да ви кажа, че ние може да не го разбираме, но всъщност това в момента е ритъма на конкретно божество, може би. Може би е ритъм на конкретно нещо, което те в момента почитат. Тоест това не е просто аз си свиря, защото е много готино да го свиря, така ме дойде. Ами това са конкретни ритми, които имат конкретно значение за това, което в момента прати. Най-вероятно хората, които слушат, също могат да го разберат. Сега забелязвате, че от едната страна, ето обикновено тази, като е по-малката кожа, там удрят с палка, малкото бебето, трите барабанчета, само с палки се свирят, но пък по-дебелата кожа, по-голямата кожа се свири с ръка. Това е начинът, по който се свири на този барабан. Продължаваме напред. Важно да кажа, всъщност, че Шанго, който вече си говорихме за него, всъщност той много обичал бата барабаните. Смята се, че той е човека, който ги е измислил и ги е създал. И много обичал да бъде в компанията на такива музиканти и около него да има бата музиканти. Така. И сега стигаме за малко препратка към това, което се случва в Куба. В Куба, ето това е доста съвременно видео. Изчакай малко, Велизаре. Това е съвременно видео, доста съвременно. Случва се в Куба и това, което ще видите, е една церемония за Ушун. Ушун, оришата, която вече си говорихме за нея. Сега, тези хора, които ще видите, свирят на бата, само че малко по-различно вече изглеждащи бата, но ето ги пак звънчетата. Ето пак имаме голяма, средна и малка бата. Но отново бата, почита, с бата се почита ориша. Ето, това е, оф, не. Извинявайте, не съм работил много с тази програма. Ето го лутара на Ушун. Всичко е в жълто-оранжево. Ето го жълтото. Ето даже се вижда една статуетка на Ушун.
тикви, защото са оранжево-жълти. Всичко е отново в цветовете на ушун. Имаме и бяло, което е, нали, както си казахме, все пак тя е миролюбив, миролюбиво божество. Това тук са плодове и алкохол, които като жертва, дадени в жертва на ушун. Тук ще спрем с бата. Да, Велизаре, какво искаш да питаш? Искам да кажа, че батата ми хареса много като инструмент и много се интересувах от това, че като сложим тази точка, като се нарисува, се променя звука. Да, с него настройват кожата. И много ми харесва взето това и много ми харесва, когато свираме някакъв инструмент или на нещо. Добре, благодаря ти, Велизаре. Ако имаш нещо... Ми е тука. Супер, благодаря ти. Сега, ние продължаваме с следващия инструмент, който е този, който виждате в момента. И това е дун-дун. Звучи смешно, да, но е това. Дун-дун. Това отново е семейство барабани. В това семейство влизат няколко барабана. Дун-дун, ган-ган и гуду-гуду. И тук сега искам да благодаря на Ваня, защото Ваня ни осигури ето този барабан, който всъщност е един... по-скоро е ган-ган барабан. И всъщност мога да ви покажа какво представлява този барабан. Виждате тук, че е във формата на пясъчен часовник. От двете страни има кожи. И виждате тези въжета, които свързват двете кожи. И всъщност, какво са тези въжета? Ми, сега ще видите. Така си звучи барабана, обаче като натисна въжетата... си променя тона. И всъщност аз така мога да говоря. Мога да говоря ниско, средно и високо. И ако поискам, мога да кажа цели думи, цели изречения, защото всъщност целият език на йоруба е в тонове. И аз мога да кажа основни неща. За какво се използва този барабан всъщност? Просто само да покажа, че се свири се такава палка. Сега отново ще я видите. Обикновено с едно топче тук накрая. Производителите са решили да е по-скоро като бастунче. С този барабан се е комуникирало. Можело е да се общува, да се водят такива важни информация, да се предава от село на село. Примерно труда на краля умря. Или пък имаме нов коронясен крал. Могат да се съобщават важни неща, които да предупреждават. Ето, примерно, в момента тук има лъв наоколо. Прибирайте се. Което може да предупреди всичките хора, които са излезнани от селото, че наоколо има лъв и е хубаво да се прибират веднага. Може да се предупреди, че някое дете се е загубило и всъщност името му да бъде изпято от барабана, за да всички да започнат да го търсят. И всъщност това е най-характерният барабан за юрубата. Да кажем, че е нещо като нещо като националния им инструмент. Не, че бата не е, но този е някакси повече. Велизаре, моля ти, изключи си микрофона. Благодаря ти. Сега този барабан, който виждате, да, нещо такова. Нещо като, даже то не е първообраз ми, то си е направо по-скоро морската азбука по-скоро имитира този начин на общуване.
Макар, че, знаете, както и да е, не ми се влиза повече в тази тема. Този барабан се казва Гудо Гудо. И това всъщност е бащиния барабан. Пак тук имаме майчин и бащин барабан, като този, който видяхте преди малко, Ган-Ган, всъщност е майчиния барабан. Виждате, че той има пак такива украшения около него и има такива звънчета. А всъщност това е Дун-Дун, извинявайте, това е Дун-Дун. А Ган-Ган се малко ще видите. Ето това са Ган-Гани, те нямат звънчета. Има в различни размери и обикновено Ган-Ган е подкрепящ барабан, а Дун-Дун е барабана, който говори, който разказва, както с батата. Това е майчиния барабан. Ето отново. Ето е извитата палка. Ето ги, това е кожа, кожени въжета, които всъщност опъват кожите. Ето различни видове. Всички тези са по-съвременни, направени даже от някои известни марки. Примерно ето този, който ние имаме в момента при нас, който пак Ваня благодаря ти, че ни съдейства с това, е от Мейнъл, т.е. това е известна марка, която произвежда такива барабани. Т.е. това не са автентично направени от Юруба хора барабани. Ето отново. Различни по размер. И нека да чуем как свири един ансамбъл. Ето, това е Ган-Ган. Ган-Ган. Забележете как използват и ръцете си. Това не е задължително, но може да се свири по този начин. Ето го и Дун-Дун. Сега пък ще чуем малко от солово изпълнение на човек, който свири на Ган. My name is... на Ган-Ган. Where this is originated?
Не знам за вас. Не знам за вас, обаче това много ме накара да искам да танцувам. Сега, нека да видим. Нека да видим как всъщност се правят тези барабани. Ekojometa Sidada nile Iyawo nko Omo nko Se alafi alewa Eku afidi kale nbe hun. An African drum is a portable instrument. Обаче преди това, искам да ви обърна внимание, забелязвате ли какво се случи току-що? И това се малко ще го видим, надявам се да ни остане време. Може да не ни остане време, може би ще направя втора презентация само за Акан. Забелязвайте какво прави той. Някой направи му впечатление. Яки йо! Еко джомета! Седада ниле! Забелязвай как той казва нещо и после го повтаря с барабана. Ето това е демонстрация какво начава говориш барабан. И всъщност връзката между техния език и барабана, на който свирят. Ще го пусна пак. А то коне, а то бене, а ки йо. Еко джомета. Седада ниле. Яво нко, омо нко, се алафи алева, еку афиди кале мбе ун. An African drum is a portable instrument. The people of Nigeria are wonderful. Това е скъм и пусна. And they have beautiful sound. Ето как се правят. Всичките и ган-ган, дун-дун и бата. Ето и гуду-гуду. Оруко мини сайт си. Ето и как съм. The drum format functions. Every day, especially at the weekends, the drummer energetically pulls and squishes in the front. Ще ви пусна този човек. Той е професионален такъв барабанист от Нигерия, който хем пее, хем свири. Малко да чуем и пеене. In the process. Ilu lo nilu ilu aka да, я среагирах така преди път, когато видях тези барабани. Така, тъй като вече мина час и половина, искам само да довърша темата за ган-ган и дун-дун и ви предлагам много скоро пак да се съберем по този начин, който има желание и може да си довърша, имаме още едно семейство барабани, което имаме да разгледаме от Йоруба и да си поговорим за народа от Акан. Там също е много интересно и малко съжалявам, че няма да ни остане време сега да го разгледаме. Сега, в семейството на тези барабани ган-ган и дун-дун, освен ган-ган и дун-дун и гуду-гуду, има още един барабан, който е много по-малък и направо ще ви го покажа. Каза се тама. Не съм сигурен дали е тама или тама, но това е, пак казвам, не владея този език, но нека да чуем как изглежда и как звучи този инструмент. Може би е тама. Тама, може да е тама. Не знам.
Ouais, Marika. Така, това е тама или тама, тама барабан. Той е по-малък от, мисля, ако това не мога да го хвана, трудно ми е да го хвана с една ръка, да го гушна. Тамата е доста по-малка и мога, мисля, буквално ми се побира в подмишните. Затова има и по-висок тон. Сега, това, което ще видите последното клипче, пак е тама drum, тама барабан. Обаче ще бъде акомпониран от гбедо барабан. Гбедо, това е четвъртото семейство барабани в културата на Йоруба. Ние разгледахме бата, разгледахме ганган. Не ни остана време за сакара дръмс или за сакара барабаните. И гбедо не ми е толкова, сякаш не е толкова специфичен този инструмент, затова и няма и да го разглеждаме, но все пак да видим как изглежда, как звучи. Той ще акомпанира на тама барабан. Велизаре, моля те пак да си изключиш микрофона. Да, има въпрос. Да, кажи, Дани. От този инструмент ли идва името на барабаните тама? Не, тама са от Япония. Много далече, нямат нищо общо. Тама, мисля, че нещо на японски, не мога да ти кажа, опитах се да намеря преди време какво означава, няма точно конкретно значение, мисля, че думата, може би е име. Ясно. Добре, нека да го видим. Това е бедо. А човека в бяло свири на тама. И само да покажа, така изглежда сакар барабана. Да, за следващия път може да се опитам да науча, да науча всички тези неща, да. Добре. Много ви благодаря, че бяхте с... с мен в това нещо и че споделихме те неща, които видяхме. Да, така.
пак се извинявам се, че не ни стигна времето. За съжалението, има още доста да видим. Те първо ни предстоеше да си говорим за Гана и за Акан, хората Акан. Може, не знам, следващата събота, това ще го доточни, но може следващата събота или по-следващата събота отново да си направим една среща. Всички ли чакат? Аз видях как се... Велизаре, стой така. Моля те, изключи си микрофона. Благодаря, и аз също. Много интересен. Много хубави неща се научиха, много хубави неща се видяха. Когато ти направи тази препратка към Южна Америка, нека да си нямаш как да не се сети за големия бразилски музикант, това че да не е между нас, на Навес Конселос. Аха, да. Ако да свирим един на инструмент берибал. Да, така. Той е нещо средно между струнен и ударен инструмент. Ако можеш да намериш някаква информация за него за другата лекция? За другата може би няма да успеем, когато си говорим за Бразилия, със сигурност ще намеря, като беримбалът е много важно в капоейрата. И да. Тъй, че няма как да преминем през Бразилия, поне аз искам да направим така, че като си говорим за Бразилия, да не е само за батукадата и за самбата, ами да си поговорим също и за капоейрата. Защото капоейрата всъщност е бойното изкуство на народа Мбунту, които Мбунту идват от западна, те пак са земите им са с излъз на Атлантическия океан, но да кажем, че са западно-централна Африка. И всъщност те донасят в Бразилия бойното изкуство капоейра. Тъй, че да, може да си поговорим за беримбалото, но беримбалото не мисля, че е донесено от Африка, мисля, че си от тези земи, т.е. от Южна Америка. Може, то трябва да се види, но така, че е много странен инструмент. Така е, да, също и вокалиста на Сепултура, на Soulfly, Макс Кавалера също свири на беримбал. Пак благодаря ви, че бяхте част от това. Тези лекции нямат, те не са лекции, всъщност те са презентации. Нямат за цел да ви показват всичките детайли и много подробно да обсъждаме тези инструменти и много подробно си говорим за тези народи и култури. Аз самия няма как да говоря подробно за тези неща, тъй като аз нито съм бил там, нито съм се срещал с хора, които могат да ми кажат много повече за тази култура. Тоест аз не я дишам и не съм я вкусил по този начин, но на мен винаги ми е било любопитно не само Африка, но изобщо света и съответно какви инструменти има. И идеята ми на тези презентации е да се развият и да видим, да обходим, всъщност да обиколим почти целия свят. Да минем през Куба и Бразилия. Това са ни следващите стъпки, понеже да направим връзката с Западна Африка. Спокойно може да си поговорим за Тринидад и Тобаго, Доминиканска република, Хаити, макар че там нещата доста има неща, които се припокриват. Ще ми се да си поговорим много за Близкия изток, там има страшно много неща. Особено нали, Иран, Ирак, Турция, Сирия. Има страшно много инструменти, които са всякакви ударени инструменти. Много искам да си поговорим за Япония. Много искам да си поговорим за Индия, там има страшно много инструменти, Индонезия също много бих искал да си поговорим за нея. Тъй, че очакват ни още доста лекции, още доста пътувания. Тъй, че ако ви е интересно и любопитно, може да дойдете и на следващите. Кажи, Велизаре, какво научи ти за името Тама? Ами, следях внимателно клипа, който пусна и в началото споменах как се казва. Не е Тама, а е Тама. Аха, окей, супер, но яко, че си забелязвам. Ай, само забелязвам. Да кажа, че в понеделник ли ще са повечето такива? Не, аз по понеделник.
Не, събота. Ми, предстои да го доуточня това нещо. Нали, не съм само аз човека, който участва. Дани, много ти благодаря за това, че хостваш това събитие през твоя акаунт в Zoom. Много ти благодаря за което. Моля. Те, че не зависи само от мен. Трябва да го стиковам това нещо и с Йори, и с някакси да си напасне времената. Те, че очаквайте включване отново. И да, следващия път продължавам. Само да кажа, че много... много ти благодаря за всичко. И желая на всички приятна вечер и спокойна неделя утре. До другия път. Благодаря. Благодаря ти, Ани, на теб също. Много бих искал да направим за Португалия. За Португалия? Ми там няма много характерни ударни инструменти, но може да си поговорим за Испания и Португалия нещо. Може да ги комбинираме двете. Добре, само да кажа, че... Така е, Дани. Само да кажа, че току-що сложих всякакви неща на земята, тъпто някакви стъклени работи и сега почвам някакви да се опитам да правя някакви инструменти, нещо да създавам. Чудесно, чудесно, Велизаре, може да се заснемеш и после да ни покажеш какво си направил. Не знам Добре. Как да го покажа. Ами и с телефон, сега няма как, сега и не дей, защото вече приключихме. Чудесно. Заснеми се с телефона си, после ще си го споделиш това нещо. Аз ви желая на всички лека вечер. Сигурно майка ми Маргарита ще го оправят. Чудесно. Ще го видим. Желая на всички лека вечер. Дани, ако имаш нещо ти, което искаш да добавиш? Ами... Имам, ще ти кажа, имам идейки за следващите неща. Ще ти кажа и сега след маничко. Да, супер. Да. Да, всъщност има едно нещо, което си мислех да кажа, обаче не исках да те прекъсвам. Има изследвания, които изследват това, когато човек възприема някакъв текст, какъв процент от това, което възприема е текста и какъв процент е цялата останала информация, която идва покрай текста. Това се наричат паралингвистични маркери в речта. Интонация, тембър, скорост, темпо, близост и така нататък. Такива неща. И установено е, че всъщност вербалната информация е много малка част от информацията, която получаваме, а повечето я получаваме точно по заобиколните пътища. Така че ти това ни го обясни много интересно, не чрез барабаните. Опа. Виждам, че ти пада батерията. Добре, Анди е при мен вече. Чао! Та така, че всички... Добре, всички сме щастливи, се обичаме. Добре. Окей, това беше. Благодарим ви. Не, това е. Така, че реално информацията я възприемаме през много повече емоционално и рационално, отколкото рационално. Чао! Добре. Ми това е. Да. Благодаря много. Един въпрос, ако може да задам. Да. Има ли някаква вероятност да се направи един практичен такъв въркшоп? Ами... Нещо като drum circle, може би, ама не точно. Тоест, на практика да се изпробва този начин на комуникация чрез барабани или ударни инструменти, перкусионни някакви. Ами аз лично съм си го мислил, но нали сещаш, че за да го направим това нещо в този, по този начин, трябва да сме много по-адекватни в тази музика. Ако беше нещо по-близко до мен, да. Реално за да го владеем това нещо, най-малкото е трябва да си прекара достатъчно време около такива хора и да си слуша много такава музика. Нещо подобно обаче на това съвсем спокойно може да се организира и се надявам следващите презентации, които са примерно за Куба, за Бразилия и така нататък, да са присъствени и всъщност да имаме тая възможност да си най-малкото да си поджемим. Да, това би било много готино, защото от една страна нали, човек може на практика да научи някакъв ритъм,
И от друга страна, понеже доста от видеята, които показа, всъщност свирят няколко инструмента едновременно и всеки свири различен ритъм. Uh-huh. Тоест, все едно няколко човека да говорят едновременно или заедно, може би нещо като диалог, не знам дали мога точно да го изкажа. Но това означава всеки един от участниците едновременно да следи останалите какво правят и в същото време да не губи собствения си ритъм. Което на практика не е никак лесно, обаче ако могат да го направят заедно, би било супер. Това, Роси, е така и ние се стараем да го правим във всяко едно ансамблово музициране. Независимо дали е с ударни или не. Но да. Идеята за джемене на живо звучи много интересна, но по този начин, примерно, не всички ще можете да сте тук, защото някои не сте от София в момента. И малко по-трудно ще стане. Така че, наистина, ще го обсъдим с Санди. Как да стане най-оптимално. Има варианти. Но едното не пречи на другото. Добре. Добре. Окей. Ми да, аз няма какво повече да добавя за момента, освен че очаквайте нови включвания. Много ще се радвам, ако дойдете отново да си говорим. Да, не казах в началото, но за следващия път, ако имате въпроси, може да така между клипчетата, между нещата, които нали, говорим по-продължително, може да се включвате съвсем спокойно, да давате някакви мнения, въпроси. Сега пак казвам, че аз не съм супер информиран по тези теми, т.е. не съм изследовател на тези народи, но каквото мога бих отговорил. Ако каквото имате да казвате, моля казвайте. Не е само да седя аз да говоря. Благодаря за всичко. И аз също, Велизаре. Добре. Добре. Еми, мисля, че сега остава да кажем само нещо, което майката ни Велизар много често обича да казва, а именно бъдете щастливи и се обичайте. Здрасти. Здрасти. И до нови срещи. Много хубаво, благодарим. Чао. Чао. Чао, благодаря и аз. Чао.